Стартирахме по затворите, всички излезаха предсрочно, като искам да уточним, че нито един от тях не е заради убийство и заради изнасилване бил вътре. Заради слаб адвокат. С всичките. И той е така, седи с тази хубава, красива, беззъба усмивка. Ей, седи, гледа. Мама ти де. Викам, ти ще не му набие една. Е, поможи ли? Знаете ли колко е тежка съдбата на продуцента, на менеджера на затворническа банда? А кажи ми ти, коя фирма ще си покани затворническа банда да пее на тимбилдинга или на нова година или на корпоративното парти? Направихме албума и направих едно голямо турне. Купихме инструменти, всичко, което е необходимо. По затворите. Направихме, стартирахме по затворите, всички излезаха предсрочно. Всеки един заснемах взимането му с различна кола. Тогава имахме малко повече възможности. Да. С Porsche, Cabrio, с джипове, с Cadillac, с така. И турнето беше тия двата хамара, София Ауто. На времето Илян Попов, да е жив и здрав истински българин. Не за това, че ни даде тия двата хамера. Да. Брендирахме ги. Месаря направи, това са магнити, дето се лепат отстрани. На Кадилака шибнах синята лампа. Тогава не беше толкова страшно. Караш със син полицейска. И на Кадилака си служих на моя Кадилак, служих от Отряд 13 и тръгнахме. Беше много красива картинка. И тръгнахме на една обиколка из затворите първоначално. Да. Из България. Аз смятах, че тази група има мисия, защото когато отидеш в Пленския затвор, примерно, или Врачанския, влизаш вътре, те правят, забиват на сцената и тези, които са вътре, седат и казват, абе, значи има някаква надежда. Тия пичове до вчера са били като мене. Да. Един да си даде сметка, че има надежда, че има шанс. Това беше печеливша карта. А да не говорим, че се оказа изключително, като превенция се оказа изключително смислено. И беше много готино. Пътуваме и в хамара Чочо вика, шефе, кога ще видим тези шефчето ми викаха, което, нали, малко не ми е шефе. Викам, че, да, това е вечерта. Викам, аре бе, 6 години не съм го виждал, бе, кога ще го видим, бе? Викам, ей сега, бе, спокойно. Като искам да уточним, че нито един от тех не е заради убийство и заради изнасилване бил вътре. Заради слаб адвокат. С всичките. Да, но няма, в това отношение няма ни един. И аз знам, като миреме Варна, че в дясно, преди за Свети Константин Елена, къде се вижда, при дружба. И викаме сега Чочо, 3, 2, 1, Чочо Морето, а това е вечер. Ти не мога виж морето, то е тъмно. Да. И там има един кораб, дето само отразява във водата, да, лампите. Да. И той е така, седи с тази хубава, красива, беззъба усмивка. Ей, седи, гледа. Мама ти де. Видя морето и му тъгли на майна. Не, мама ти, да. Това беше възторг. Възторг е, да. Това беше експлозия, душевен оргазъм за това, че в момента доживя да ви морето. Той в момента виж е най-големата красота на света. Мама ти, да. Това беше най-възхитителният миг. Отидахме, имахме един... Да, той чушката е готин много. Там... То да не е отвратно. Един концерт имаше и при това на чека пристига, вика, бе, направи голем гаф. Викам, какво, еди, кой си певец, сега няма му казвам името. Аз мислих, че то микрофон е за чека и аз прави, той дойде и ми се развика. Че му е взел микрофон? Да. Вика, много съжалявам. Викам, ти ще не му набие една. Е, поможи ли? Ето, не значи, може. Той гледа да не обърка нещо. Абе, ти знаеш какво, сега като каза преди малко, че дългия,
Първо ми кажи ти как влезна в Куку? Само да довършиш за отряд 13 нещо, защото аз наистина... Не, те при мен няма свършване, бате. Той, да, те е, затова не търсат. Ти ни е гостовал, не? Да. Отряд 13 беше смислен, защото те пееха с езика на улицата неща, които са точно обратното на това, което пее улицата. Нема моето Бентли, чакам пратка от Бомбай, тук да. 1 милион и... Кога виждава 1 милион? Беше. Те пееха обратното. И то го пееха по начин, по който кръстника, белязания, добри момчета са вкарали много повече хора в затворите, да. Отколкото каквато и друга да е интифата да те накара да преминеш границата. Да. Защото пример е най-важен. И децата ги клепаха като топъл хляб. И беше много важно това да се чуе, но за съжаление това го промях само аз. И кога свършиха патроните, вече нямаше как. И сега много ги харесват. Всичките момчета до ден днешен са първо на свобода, второ се реализираха в живота. Отряд 13 е едно от много-много смислен. Не ги слушам, защото ме заболя корема. И получавам сърцебиене. Аз толкова живеех с тяхната музика. Това за мен е... Славчо от БТР ми се обади, вика, аз ги слушам в колата, сега искам да ти кажа, че това са уникални музиканти. И то е факт. Имаха всичките им песни, бяха по истински случаи. И имаше смисъл от тази музика. Не е само песен, която ще чуеш и... Да слушам, ти, и си я пуснеш. Примерно парчето за Хари Потър. Това по действителен случай ли? Да. Хари Потър от Кремиковския затвор, един дето прилича на сени лупи, е такива големи. И те направиха парче. Историята на Хари Потър е следната. Той, баща му е алкохолизиран кретен, да. Който го смачка от бой, него и майка му. Хари Потър на 11 години вече се алкохолизирал и той там на 14-16, не си спомням вече на колко години, една вечер след поредния скандал с баща си, единственият човек, на който мога да се опира, е майка му. И след поредния скандал той се прибира в къщи от кръчмата на Люлян, взима топорчето и прави баща си, както спи в кухнята, го прави на кайма. И маха завивките отдолу майка му. Те си сменили местата. Е, бати. И единственият човек, който му ходеше на свиждане, беше баща му. Аре. А да, разбираш ли как, колко смисъл имаше от тези хора? Защото тук не става дума само да се върти диско кълбото, да има светлина, да има автографи, да печелиш едни мангизи. Ставаше дума от група, която имаше мисия. И явно, че нямаме нужда от това. Защото, знаете ли колко е тежка съдбата на продуцента, на менеджера на затворническа банда? А кажи ми ти, коя фирма, че си покани затворническа банда да пее на тимбилдинга или на нова година, или на корпоративното парти? Нито една. А хората ги харесваха. Те бяха наистина... Имаше смисъл от тях. От тях само Калинга и Танджиев продължава. Този, който е психолога, който работеше с тях, само той продължава да се занимава с музика. И с музика. И всичките момчета имаше голям смисъл. Тони Клечката, примерно, от Антон Чапов, който е клавира. Тони написа музиките и за игралния филм, който направих, и за сериала, който... След това направих. Да. Заедно с Мирона, нали, важно е кога става дума, че те са чувствителни тия хората, да, на изкуството. Да. А Тони Клечката е невероятен, но той сега се занимава с програмиране и работи с една американска компания от космоса. Сега аз ходим да бръмчим. Тонка, бе, моля ми да еш тук едни къси.